Добра среща, приятели! Извор, че вече започна и ще продължи само 30 минути. Затова не губете време, а бързо се настанявайте пред малкия екран и прекарайте този половин час с нас. И този път имаме подготвени за излъчване много, много музикални изпълнения. Днес ще ви поканим и в рубриката Видеозапознанство. Ще отделим нужното време за загадката. И всичко това предстои. Сега започваме с танц. Гледайте! Thank you.
след изпълнението на първите ни участници за днес, сега да поздравим с добре дошли и следващите ни герои в предаването. Очевидно е, че и днес предаването ще се нареди истинска фолклорна броеница. Срама е да ги окача, окача.
чача, байчо закача, скоро е мама умрела. Поскоро татьо загина. Няма съмнение, настъпи времето и за рубриката Загадка. Предстои за последен път този месец да ви припомним юлския въпрос. Един човек гледал снимка, някой го попитал, но кого е тази снимка? Той отговорил, нямам нито братя, нито сестри, но бащата на този човек е сина на баща ми. Видяхте и чухте юлската загадка. Сега ще трябва да се досетите за отговора й. Ще ви чакаме да отговорите, възможно най-скоро. Запишете си координатите за връзка с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване и изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни изворче е изворчето@abv.bg. И не забравяйте, има и крайен срок. Той е до краят на месец юли.
на Изворче. Имаме удоволствието да ви представим видео запознанство. Човек е богат с приятелите си. Ето защо не изпускайте възможност да се запознавате с нови хора и да създавате приятелства. Много от тези запознанства с времето ще се превърнат в безценни. Деца, доволни ли сте от наградата? Да! И аз съм доволна от това, че се представихте на сцената на Старопанински събор Балканфолк. Нека да се запознаем. Как се казваш ти? Биляна. На колко годинки си? На 6. А откъде си? От Царева Левада. Аз се казвам Ники, на 6 годинки съм и съм от цяло Царева Левада. На колко годинки си? На 6. Всички ли сте на 6? Не. На колко е най-малкият и най-големият участник в този състав? Има ли някой на 5? Няма на 5, от 6 години. А ето има една от на 5, която не е навършила още 6. Тя е най-маничката от всички, но има и батковци и каки, които са в 6-ти клас, нали така? Не, аз съм в 6-ти. Ето едно момиче в 6-ти и едно момче. Всичките други са по-надолу. Втори, в първи. Добре. Наблюдавах ви, докато играят децата, лицето ви сияеше. По този начин ли успявате да ги мотивирате да играят? Много обичам да се занимавам с деца, колкото са по-малки, по-голям интерес за мен. И мотивирам ги по всеки път, ги мотивирам с различни неща. Най-важното обаче е да вземем награда, нали така? Да! И да сме много усмихнати и да ни харесват. Какъв е репертуара на тези дечица? Аз съм отскоро с тях, от предното лято, но играят различни танци от различни етнографски области, повече северняшко, защото сме в северняци, но имат и още танци. Колко деца доведохте тази година на сцената на Старопанински събор Балканфолк? Специално от Царева Левада с 17 момиченца и момченца. Защо Асеневче?
Асеневче, защото в Царева Ливада има една местност, която е наречена Асеневче и оттам от местността идва и нашето име. Тази година Балкан Фолк подкрепя националните чествания по случай 830 години от въстанието на Асени и Петър. Как ви се струва идеята на организаторите да подкрепят тази годишнина? Много хубаво. Рядко се сещаме за някакви такива годишнини. Мисля, че е много добре. Какво си пожелавате за тези деца? Какви цели си поставяте? Да пораснат добри и да обичат фолклора. Това ни е достатъчно, нали така? Да! Харесвате ли танците? Да! А до година ще дойдете ли за участие пак? Да! До нови срещи, деца! Довиждане! Довиждане! Предстои да завърши и днешната ни телевизионна среща. С вас ще се видим следващата седмица, когато ще бъде излъчен първия брой на предаването за месец август. До тогава забавлявайте се не на 100, на 1000%, ако е възможно. Играйте много и се радвайте на ваканцията! Чао! Снощи отидох на отън чешма, кон да напоя, кон се вдалия, кон се вдалия, коню сдалия, кон да напоя, кон се вдалия, кон се вдалия, коню сдалия. Там си заварих едно момиче, там си заварих едно момиче, аз и го гледам, то ма ни гледа, аз му думам, то ми не дума, аз го гледам, то ма ни гледа, аз му думам, то ми не дума. Разиграл
Консевдалия, че си разиграх. Консевдалия, че му опръсках. Шитите поли, шитите поли, жълтите чехли. Че му опръсках, шитите поли, шитите поли, жълтите чехли. Тогас продума малко момиче, тогас продума малко момиче, кога продума малко момиче, трендафил цъфна, слънцето огря. Кога продума малко момиче, трендафил цъфна, слънцето огря.